Специалисти от Агенция Пътна инфраструктура обследват терена, за да уточнят щетите и да направят план за ремонтните дейности. В една лента се осъществява движението по пътя Елена Твърдица заради частично пропадане на платното. Дъждовните реки не пощадиха и околните населени места. Водата нахлу в приземни помещения и срути подпорни стени и в центъра на Велико Търново. Добрата новина дойде от екипите на Регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Според тях опасност от скъсване на язовирни стени няма. Следи се равнището на река Янтра, предстои оглед на речното корито и разчистване на натрупаните дървета и наноси под мостовете в пет общини.